си оправише зъбите, нямаш да ти бъдат тука църни грозни скапани. Направо ти разпукая зъбите, брат. Какво стана с зъбите, не мога да... Бате, сега. Покажи зъбите, магаса! Веднъж. Покажи зъбите! Такива ти се зъбите, чакай. Е, такви. Като животно леопард до мене да седиш. Да, като леопард. С Ти тия що май зъби искаш? грозни! С тия зъби грозни ще ми бъдеш като леопард до мене. Аз съм човека на боса. Точка в въпроса. Бе, скъпи, бе, с мене ли ще говориш, бе, скъпи, а? Искаш ли да пробваш моя десен? За мене не си интересен, бе, грозен леопард с грозни зъби. Одио, прави си зъбите, бе, мангаса. Ай, бе, Майк Тайсон. Влизам като Майк Тайсон, види сега нокаута. Влизаш като Майк Тайсън и като ти избия една балтия в главата и не ставаш повече. Бе, ти се затъпи, не знаеш какво да кажеш. Аз не знам. Добре, какво мога да... какво да му кажа? Той не е добре. Той, когато аз исках да говоря с него, ма скипна. Кай сега, що беше така путка ти, има скипна миналия път, обясни ми. Преди 5 месеца. Абе, аз правилно не те познавам теб, кой си ти? Абе, как не ме познаваш, бе, мърдал, ти, Аз нали, ти си направо сега най-големия се фен. подигравам с тебе. Направо А ти се подиграваш с ти. Идвай с мене, айде, искаш ли да се биеме, бе? Човек, дето си слага донейшн и на стрима, защото няма приятел да си купи хляб, не мога да се подиграш с мен. Викай да не ме чуят, викай. Викай да не ме чуят, Какво, викай. бе, брат, айде, кажи. Кажи сега. Питах те 30 пъти един Абе, въпрос. аз ставам донейшн и ги събирам, а ти ако ставиш 5 години ще ги събираш. Не, братле, аз не събирам, аз обичам да дарявам на такива бедняци като тебе. Па ти не събираш, па мангасар, ти не събираш донаци. Ако ти имаше пари, ще си оправише зъбите, нямаше да ти бъдат тука църни грозни скапани. Грозен! Фейк Изкуши донейшн. сега Кой е един фейк донейшн? Той смири ли? се. Чая си целувам малко момичката ми. Много си изнервирах. Муа! Се върнах, мангасар, какво правиш? Дай да видя тази твоята корва. Какво? Даже знам кой му ботвам нормално. Дай да видя твоята корва. Какви бе, какви бота бе, донаците фейк ли казващте се? Аз нищо не съм казал, тук ми пишат. Къде бе, брат, ако бея фейк донаците нямаше да карам ауди бе, да ти го сложам в газа. Да пия малко водичка, защото лижех на майка ти путката и ми се изсуши устата. Много ми става хубаво. Аз наистина не знам какво да му кажа на този малумник. Той е изключително прост. Аз наистина не вярвах, че ще се срещна с този малумник и той ще е Не толкова се ще прост. се срещаш с мене, защото пия майка ти в путката и я дирам така му прав. Какво ще кажеш, а? Казах ти да не ми пипаш пиротехниката, сине мой. Това не е за в устата да го вкарваш. Ти само карваш... македонец момен, не ме карай да викам! Ти само карваш пиротехника в устата. Тази вечер чувам пу нещо пука. Та вечер мога да чуеш камбаната за смъртта на майка ти, нищо повече, Да братле. ми ги ядиш от Принципно. камбаната, звънците да ми ги ядиш, мълкни. И направо ти разпукая зъбите, брат. Какво стана с зъбите, не мога да... Бате, не знам кой какво разпокал. Айде смехувай се така. Сега се правиш, ще пиеш. Пией. Слушай сега. Покажи зъбите, мангаса! Веднъж. Покажи зъбите! Той не е добре. Какво да му кажа, той не е добре. Добре, аз не съм добре, аре, ама ти покажи зъбите. Ще ме чуеш ли, моля да те задам въпроса Ще или те не? чувам, накрая? всичко ще направим, ако ги покажиш зъбите и ще бъда мирен. Ай, покажвай ги зъбите. Какво да го напсувам? Ма той не е добре. Как да го напсуваш такъв човек? Аз почвам да говоря и той крещи. Твой крещи, покажи зъбите. Сваля очилата, че ще ги сроша. Покажи тук да видиме в средината. Що? Да ти видиме зъбите. И типа да не си заболекар. Такива ти се зъбите, чакай. Такви.
Направо ти са такви забите, брат, ще умрем! Какво става с твоите зъби, бе, брат? Много си младо момче да имаш такива зъби. Какво става с тебе? Ужас, той не е добре. Той не е добре, той не е добре.